поредното предаване от първо лице Георги Василев, организационен секретар на Асоциация Български пипер, сподели. Вашия въпрос беше по-скоро с какво Министерството не се съобрази и направи голям гаф, от който страдат много хора, страда и държавата. Само един пример ще ви кажа. Това е примера с субсидирането на тиквите. И аз задавам въпроса. Последните 10 години колко тона тикви сме вкарали отвън, за да задоволим нашия пазар? Нула. Защо тогава го субсидираме? Тенденциозно ли е това? Не. От глупост. Тук трябва обаче да кажем добри думи за Министерството на земеделието. Няма повече да се субсидира до 2020 година тикви. Още три зеленчука, които са с много ниска себестойност и субсидирането е много по-високо от самата себестойност, като грах, фасул зелен и зеле. На кое място сме ние по производство на пипер? На пипер? Да. По производство на пипер, вие ми задавате много интересен въпрос, на който аз ще ви отговоря по още по-интересен начин. България е единствената държава в света, която продава три пъти повече пипер, отколкото произвежда. Това е въпроса с създаване на завод за разсад. В България, на 1000 км от центъра на държавата и в другите държави около нас, няма завод за разсад. Най-близкият завод за разсад е в Унгария, другият близък завод за разсад е на 700 км в Турция и в Гърция, и мисля, че в Украина има един. В България има място най-малко за три завода за разсад. Какво решава завода за разсад? Да, въпросът е какво решава завода за разсад и защо е толкова необходим. Всички си мислят, че са много добри разсадопроизводители, защото по разсада не могат да познаят какъв е пипера. Разсада е един и същ. И казва, аз произведох златен разсад, а пък получих два пъти по-малко добиви, отколкото човека, който си произведе разсад в завод за разсад. Завода за разсад произвежда здрав, обезвирусен, без болести и неприятели и разсад, и то от сортови, които са най-актуални в момента. Разсадите от завода за разсад, от тях се произвежда между 6 и 7 тона пипер от декар. От другите, които ние си произвеждаме разсада, произвеждаме между 2 и 3 тона от декар. Завода за разсад решава най-големия проблем, защото тънкостта в отглеждането на зеленчуци е в отглеждане на здрав, обезвирусен, кален и така нататък разсад от най-добрия сорт. Това може да го направи само завод за разсад, защото там работят хора само с висше образование и хора, които разбират от това нещо, той е компютъризиран, автоматизиран и с огромна хигиена. Какво в крайна сметка обаче решава завода за разсад? Завода за разсад прави така, че почти всеки втори човек, дръпнат от улицата, може да отглежда зеленчуци, защото той го засажда, полива, пръска, бере, полива, пръска, бере. И няма тези толкова много болести, неприятели, излиза калибриран пипер и така нататък. И много хора в момента желаят да произвеждат зеленчуци, но те не могат да произвеждат разсад. И няма кой да им го произведе. В България има на 10 или 20 места вече, и в асоциацията имаме 4 такива, най-големите в България, специализирани разсадопроизводители. Моите уважения към тях, но са далеч от завода за разсад, а един завод за разсад струва между 10 и 50 милиона долара. Добре, кой да го създаде? Ами ние, на когото му трябва. Създайте го. Никой друг не може да го създаде, освен този, на когото му трябва. И ние работим в тая насока. В момента разговаряме с двама израелци и един италианец, но въпросът е много труден, защото хората, които имат парите, а това са огромни пари, те могат да получат и субсидия от Европейския съюз за тая работа. Защото те отговарят на абсолютно всичко, за да бъдат субсидирани. Те, които имат парите,
те не разбират нищо, не знаят как се сади пиперо и ги е страх. Онези, които знаят за какво става въпрос, нямат необходимите пари. Въпреки това обаче работим по въпроса, даже имаме покана за посещение на завод за разсад в Израел. И от израелска страна са по-сериозни хората, те имат и парите, обаче те пък казват така: дайте ни, искаме асоциацията да бъде член на това дружество, което ще направи завода за разсад, защото това ще бъдат първите производители, които ще купуват. Нали трябва някой да купува този разсад? Обаче те казват, ние никога на 100% не инвестираме. Ние инвестираме до 50%. Искаме 50% българи да инвестират на място. И ние не можем да намерим такива българи. Чужденците са готови и съгласни, защото знаят за какво става. Имаме българи, разговарял съм с много българи с пари. Искат едва ли не да им дам парите предварително. И тогава вече без риск да правят, то си има риск, разбира се. Няма бизнес без риск, но това е въпрос, който ако бъде решен, в България почти всеки втори човек ще може да отглежда зеленчуци. Аз ви казах, няма бахчуванджи. Тогава вече няма да е необходимо да има бахчуванджи, защото ние ще им дадем технологията за отглеждане. Ще отпадне въпроса за това какъв сорт да отглеждат. А я кажете, колко взима един зеленчукопроизводител в Европа? Субсидия колко взима тук в България? Каква е разликата? Ами, истината е, че няма разлика. Това са някакви митове и легенди, и че в Турция били взимали повече, че в Македония взимали... Нищо подобно. В България, на Балканите, ние взимаме най-много пари за пиперопроизводство. Това е истината. Истината обаче е, че нашите пиперопроизводители не инвестираме в пиперопроизводството. Към момента отглеждаме пипера почти по начин, по който са отглеждали нашите деди преди 100 години. Изключая това фолио черното, изключая и капковото напояване. Кажете ми, може ли да станеш богат, ако отглеждаш пипер? Зависи какво означава да станеш богат. Ние имаме хора, които печелят по 500 000 лева на година от пипер. Ако това е богат, значи са богати. Може. Може. Това е истина. Да. И то по 500 000 лева всяка година, вече 6 години. Независимо дали има киша, влага, слънце, черви, мухи, заболявания и т.н. Което означава, че може. Отглеждайте пипер. Това е. За сега и в близките 10 години няма да имаме случай, в който да няма продажба на пипер. И затова има и Асоциация български пипер, разбирате ли?